We've seen more than 2 months of anti-government protests, sometimes violent. When is the government going to get the message and resign? We are getting a lot of different messages from the protests, but we are also getting messages from those that are not on the protest. Some of the messages, those messages that are for better judicial system, for more justice, and for fight against corruption, these are messages that we hear and we do want to pursue in our politics. Те милиона на Горано, кога ще ги разследвате? Кога, господине? 700 милиона са! Отставка! Изчезвай, хората ни те искат тука! Предател! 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 Има един човек, който се казва Борисов Бойко. Премиер, тук прахме. Смятам, че е предател. А пък за всички предатели следва лъжи. А Бойко Борисов е един предател, една американска марионетка, един бивш престъпник, бивша мутра. Нямам повече до какво да добавя. Нека видим кадрите, които нашата камера засне на въпросния 2 юли и всеки сам си направи изводите за инцидента. Поемам пътя на дичите си да дам свободата си за свободата на народа си, а вие сте едни предатели. Браво, пера! На домашния ми адрес да ви дам интервю без флагма. Браво, пера! Да живе България! Да живе България! Браво, пера! И винаги ще бъдем с теб, народе мой, защото те обичаме! Доволен ли си от мерката? Не! Не съм доволен! Не съм! Ще обжалвам! The message from the opinion polls is pretty clear. 70% distrust the government, and the personal confidence rating of the Prime Minister has dropped to just 20%, the lowest rate in years. So the crowds are telling you they don't want you. They don't want your new draft constitution. They want immediate elections. So why not give them to the crowd? Because there are not more than 6,000 people on the street, and there are more than 1 million people who have voted for this government. People don't want to wait for that. They've seen enough corruption. They've seen enough brutality on the streets now. The violence has been condemned as widely excessive, violence by the police. I wouldn't agree with your strong words about violence. I can tell you that there are more than 80 policemen that are actually now in hospital, and that have been, against them has been a lot of violence on behalf of the public. Ви трябва да покажете малко солидарност, а не бойна готовност срещу народа. Срещу кой сте готовни? Срещу кой е тая бойна готовност в момента? Срещу кой е тая мобилизация? Срещу кой? Братоубийствена мобилизация? Срещу кой? Срещу кой? За какво сте застанали така? Срещу кой са бийци? Срещу кой? Срещу малките деца? Срещу жените? Срещу вашите съграждани? Срещу тях ли ще бийте? Те ли са престъпниците? А престъпниците как? Защо са на свобода по всичките? Защо всички престъпници са на свобода? Защо в България няма нито един осъден престъпник? Защо няма нито един осъден политик? Не ви ли омръзна да ме използват само срещу народа? Няма ли най-накрая да ми пренасочат вашите сили, защото не са малко силите ви? Правилно висока, където трябва да учите. Да предавате престъпници, защото са 60 000 армия, полицейска армия в България. България трябваше да е най-спокойната държава не в Европа. В целия свят трябваше да бъде най-спокойната държава. А какво се получава? Всякаква престъпност и накрая мобилизация само срещу народа. Някой ли друга не е така да са събирали срещу някоя мафиотска структура? Да са събирали ей така срещу някоя организирана група? Не, никога. Само срещу народа ви организират така. Само срещу народа. Защото тези, които трябва ви да ловите, работят за тези, за които ви дават в момента заповедите. Това е самата истина и вие много добре го знаете. Трябва да имате достатъчно воля, доблест, принципи, за да се противопоставим на това заедно, защото ние без вас не можем да направим нищо. Вие сте репресивната сила в държавата, имате оръжието и силата, може да се справите. Това е ясно. Ние сме обикновени хора. Тайм, кажи да повторя две думи. Последните ти думи и за там. Полицаите. Да повторя последните ти две думи. Те не са ги чули.
Те не са ги чули. Но както и да е. Ви трябва да знаете, че вас ви използва срещу народа. И ви не сте нещо по-различно от този народ. И този народ не е чуш, а е вашия. Вие нали сте българи? Щом сте българи, това е вашия народ. Бойко Борисов им е казал, че им е, казал сигурно, че ще ги уволнява и такова, ако не стоят. Те не искат, аз нали виждаш лицата им, те не искат. Но са ги наредили в редица срещу народа. What kind of system is this where the Prime Minister is pictured asleep in his official residence, a gun beside his bed, and a drawer in his bedside table stuffed full of 500 euro notes? What kind of government is this? What are your proofs that these photographs are actually true? And is this what is superiority of law? Just broadcasting pictures with where the Prime Minister is not on one and the same picture with this 500 notes of euro. If we're talking about democracy and if we're talking about superiority of law, it's the court that must actually say whether this is true or not. Добро утро, Ники. Добро утро от Бургас. Намираме се пред спешния център на Бургаската болница, където с нощи беше докаран Петър Низамов. Сега до мен е журналистът от Биво, Стоян Тончев, който е бил в първите часове след това нещо, след събитието с него. Първо, в какво състояние е той в момента? Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Като за начало ще започна така, ще опровергая официалното съобщение на МВР, че има само два изстрела. В Петър Низамов са изстреляни 8 куршума, които са минали през тялото му, като два са заседнали в него. Това се случва до дома му, като той е пречакан и на него му е заповядано: стой, не мърдай, полиция. След което той се усеща, че това нещо не е полиция, тръгва да бяга. Изстреляни са куршуми, застреляне първо телефона му, за да не може да говори. По наша информация и по това, което ние съдим, разсъждавайки над случилото се, това не са професионалисти, защото той ще бъде ликвидиран, но е много знаково и показателно, тъй като той бяга и е физически много добре подготвен. Те са го гонили, са стреляли в краката му, за да бъде съборен и най-вероятно, за да има контролен изстрел в главата му. И другото, което искам да кажа, добро утро, господин Николай, да не ви истини и на вас толчето. Само да те попитам, в какво състояние обаче е той в момента? Все пак е важно и това. Състоянието му е такова, той е възмутен. Възмутен е, че европредседателството на България се използва от премиера ни Бойко Борисов, за да бъдат защитавани, интересите на нашите съседки, а не на гражданите на Република България. Европредседателството трябва да бъде използвано, за да бъде защитавани интересите. Питахте, добре ли е този човек? Ами човека е добре, толкова може да бъде добре, колкото може да бъде добре всеки един човек, който е прострелян с 8 куршума. Да, предстои му операция. Предстоят му операции, може да са серия от операции, интервенции, изгубила доста кръв, но е добре духом. Господин Борисов, така ли защитавате гражданите на Република България? Така ли? Да ни стрелят по улиците? Ще проверим какво е състоянието на Петър Низамов. Ще се опитаме да разговаряме и с самия него малко по-късно. Иначе следим целият този случай заедно с разследването към него. Поздрави на събеседникът за загрижеността спрямо мен. А иначе да допълня информацията, Петър Низамов, нашите зрители го помнят от... Всичко това е нагласено. И то преди една година е гласено. Но оставаше само да има едно малко момче до мене и дет се вика, от тук се фърла направо. На жаргон ще го казвам, ме сготиха по един много, много елементарен начин. С една прекрасна госпожа, която дойде и наштрака в моето отсъствие всичките тези работи. Both Bulgaria and the government you serve in have become bywords for corruption internationally. Corruption, mafia capture, democratic backsliding
and a politically manipulated and almost dysfunctional justice system. I wonder why you continue to serve in a government which is so mired in scandal. Because this is the government which doubled the teacher's salary in the country. This is the government which invested 2.5 billion euro in the education system. Около 80 000 напълно неграмотни млади българи, 41% или всеки втори тинейджер функционално неграмотен, над 30% от българските граждани приключват образованието си преди 15-16 годишна възраст, функционално неграмотните в България изобщо над 56%. This is the government which doubled the GDP in the last years, and also is the government that constantly increases the incomes of the people. As I told you, life is no longer black and white. Your figures are extraordinary. Your GDP growth over the last 10 years has been around 50%. In contrast to Romania, which joined on the same day as you, the European Union, and has registered an increase of more than 200%. You have the lowest average salary in the EU, with less than 690 euros a month, less than Bosnia and Montenegro, which aren't even in the EU. And the European Council on Foreign Relations says it's a sign you've made very poor use of EU cohesion funds. Why is that? Mismanagement and corruption, or is it both? This is not true, because the minimum salary in the country when we started in the country was 250 level. Now it's 610 level. Last year, the US State Department said that while your laws provided penalties for corrupt officials, the government did not implement that law effectively. Officials in all branches of government reportedly engaged in corrupt practices with impunity. So the inescapable conclusion is that you allow this corruption because members of your government and criminals connected to it are profiting by it day by day. That's why the State Department underlined multiple reports of government corruption, and they included bribery, conflict of interest, elaborate embezzlement schemes, procurement violations, and influence trading. This is full service corruption right across the spectrum of your government. Did you think the world wouldn't notice what was going on? I can tell you that in the last years, the Commission for Fighting Against Corruption and Confiscating of Illegal Acquired Property has done preliminary precautions for over half a billion level, and has been done more than 9,000 different checks and revisions of different officials on different levels, including local and national governments. Повече с тези компроматни глупости аз няма да се занимавам. И обяснявам защо. Колко души ползват въпросната тераса, защото вие това казвате? Повече с глупости аз няма да се обяснявам. Никой от съседите му не се е качвал на терасата покрив. Самите навеси, почти 60 квадрата, пък се оказаха незаконни. Изцяло трябва да бъдат премахнати? Да, изцяло трябва да бъдат премахнати тези два навеса. Изненадващо шефът на строителният надзор реши, че експертите в Слатина не са прави. Възможно ли е да няма строителни книжа един покрив и да бъде законен? Възможно е, когато това е допустимо. Пламен Георгиев подаде оставка, тя беше гласувана от парламента и почти светкавично правителството реши, че той е най-подходящ за поста генерален консул в Валенсия. Владеенето на испански език беше посочено като предимство. Дипломата, показваща знанията на Георгиев, обаче се оказа пълна с грешки. Премиерът защити назначението. Просто кажете с какво той ви печели, за да го изпратите да представлява вас и мен. Нали така? Той това ще прави. Вас. Не, хората убедете. Вие сте убедени по друг начин. Взехме решение и изпратихме консул в Валенсия. Хиляди такива консули. Last year, the Center for the Study of Democracy in your own capital, in Sofia, said that at least 35% of public procurement contracts involve corrupt practices. This is the kind of country that you've turned Bulgaria into, and you still think you should stay on in government. Transparency International rates your country as the most corrupt in the European Union and has done for the last 7 years consecutively. Why don't we quote the Eurobarometer in this respect and the statistic which they have announced that, for example, 58% of the respondents in Bulgaria say that in their everyday life they didn't meet corruption. В
корупцията е усещана. Well, I don't know which Eurobarometer you're looking at, but the one last year said that 80%, according to it, 80% think that there is widespread corruption. 78% think that the only way to succeed in business is to have political connections. These are statistics that would shame any developing nation around the world, let alone a member of the European Union. Minister, why is there so little respect in your government for the free press, which is, after all, the bedrock of any democratic state? More than 60% of the media coverage in Bulgaria is critical against the government. I wouldn't say that this is lack of freedom of press. Freedom House reported that when a pro-government journalist and politician, Emil Koshlugov, was appointed last year to head Bulgarian national TV, all the critical voices were silenced. Same with the Nova Broadcasting Group. New owners came in, investigative journalists were fired. I wouldn't agree with this as well, because in one of the most popular shows on the Bulgarian national television, this Friday, for example, was one of the main leaders of the opposition and one of the main leaders of the protests. This year, Reporters Without Borders accused your government of trying to intimidate journalists. It said they'd been subjected to a series of verbal attacks and threats by very senior officials since the beginning of February. They talked about the Prosecutor General, the Speaker of the National Assembly. Конкурси сте назначени. Тя сте назначена на длъжност, от която се изисква. Сложили са ви на време на договора, са ви удължили. И вашия конкурс... И останахте сам на всичкото отгоре. Това какво общо има? Вие нямате ли роднини? Те не работят ли някъде? Работят. Къде работят? Използвали са връзките на водещия на нова телевизия? Най-вече. Точно това е станало. Бъдете сигурни. Утре, ако съм злонамерен, ще разработя един... Victor Gate. During a press conference in Sofia on February the 4th, your prime minister likened reporters, especially female reporters, to turkeys. And then he grotesquely tried to mock them by making sounds imitating the way turkeys gobble. Is that how you respect the free press in your country? Ето вие като някакви мисирки тичате. Our prime minister has his own specifics in his language and he didn't meant to be rude to any of the journalists. And in this respect, I don't think that this is a serious accusation about lack of freedom of press. Просто цвета да кажа, аз съм просто кърджалист. Сега досъм, не са чули много неща от мен. После гърба, чуме. И прощаваш, ако знае, че го праз душа. Every journalist is freely supposed to talk about the government and the use of social media in the country is really enormous. And internet media is very, very critical about the government. Why this constant intimidation? Is your government afraid of the truth? Do you see me being afraid of the truth?